Аз съм Пламен Русев, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. Пламен Русев е народен представител в 41-то Народно събрание, предприемач в строителния бизнес. 2 пъти е избиран за работодател на годината. Всичко, което съм постигнал в живота си, е плод на труд и непрестанни усилия. Познавам цената на успеха и съм горд със своя. Ще работя за осигуряване на достатъчно подкрепа от Европа, която да задържи тук в България младите и можещите и да върне тези, които вече заминаха. Ще посветя усилията си за повишаване на конкурентоспособността и намаляване на енергоемкостта на българското производство. Гласувайте, защото мислещите хора трябва да определят кой да ни представлява в Европа. Гласувайте за ГЕРБ, защото ние сме отборът. Най-добрият от всички отбори. Да работим денонощно. България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.